Здравейте, аз съм Slim Shady 2013 и днес ще играя Assassin's Creed 3. Първо ще играя част първа. Нека да играя втората мисия. Ще започна може би Walk to YouTube, но едва ли. Ще снимам няколко отделни мисии. Вече ще опитам да добавя интро. Приглашение, сэр. Взять у вас плащ, сэр. Я сейчас започвам миссията. Дамы и господа, будьте так любезны занять свои места. Съжаление, без диском си свалих на русский язык. Добрый вечер, сэр. Сюда, пожалуйста. Извините. Здравствуйте, Хайтем. Реджинальд. Скажу вам без утайки, я безумно рад, что они возобновили эту постановку. Вы ее слышали раньше? Да, еще мальчиком я был здесь с отцом. Но мало что помню. Вряд ли я смогу позволить себе роскошь насладиться музыкой сегодня. Да, полагаю, что так. Значит, к делу. Вы его видите? Он устроился в одной из лучших. Почва интересная. Сейчас я стигну, там уже его убьют. Придется найти другой путь. Я уже нашел. You may satisfy her that I'll soften the evidence. Tom Gage, sir, is found guilty. No lazy dog. When I took him the time before, I told him what would come to if he did not mend his hand. This is death without reprieve. Let's go. I may venture to book him. For Tom Gage, £40. Let Betty Sly know I'll save him for the time of patient. I can get more while I stay in. Betty, I've brought more goods into our lofty year than any five of the gang. And in truth, 'tis a pity to lose so good a customer. If none of the gang take her off, in the common course of business, leave at 12 months older. I love to let women stay. Съжалявам за това недобро, обаче когато снимам така фокусът доста намалява. Besides, here the law allows us no reward. There's nothing to be got by the death of women. Ще опитам дори по време на клипа, извинявайте, да намаля графиките. Откъде бяха настройките? Това не бяха настройките. Това са? Да. Ей, кай, пак ви казвам, за жалост, интерфейс е на руски, но... графика. Разширението... След тези промени вече се надявам. Прошу прощения.
education. Да, я всегда фокусирую на него. Извините. Простите. Сама къде беше? Винаги ми е била тая мисия интересна. Как по никой няма да види как някакъв съкате в операта и те също ми... Мисля съм ги винаги за много слепи, как нито един път не мога видя. А сега те се целуват, разбирам, обаче... Ето тези. Сега тук не бъдам. Ну тут как пар на голове. Да, не знаю. Това са първите мисии с хейтъм. Тук, нали, за мое учудване, хейтъм е от тамплиерите. Ти... Никога не са ми били лесни. Никога не съм ги разбил точно как стават. Успях се пак да направя. Ще оставя клипа да върви, въпреки че мога да го пропусна. Все пак той е доста кратък. Онзи дългия не ми даде да го пропусна, но краткия да. Тук пак по някакво чудо не ме видяха. Не разбирам как... Пак никой не чува, никой не вижда се, но всички в залата са... Глухи. Иначе тук моят приятел, той е експерт по игрите от Assassin's Creed. Той род знае история, всичко. Тук ми е като помощник. Представи си. Разкажи. Той е явно малко срамежлив и не иска да говори. Зато чувал ли тя? Да пак му покажа никога. Аз тук чу е утром с някакви му кабли в глава. Да, да, знам, че е това на горе. И... го... това беше... Кого ще има от мишата? Да, и сега Хейтъм. Трябва да избягам от тази опера. Лучше бы вы пришли ко мне. Мы бы нашли другой способ. Да. Но тогда бы вы знали. Признаюсь, мне очень жаль. И мне. Нет, это тут его убило. И там че ми двигя, то нищо не каза, направим чувство, че в тази игра ход са желязни. Също това момче видя. И това също не ти е, не е ли? Да, това е, това също сте асасина. Момчето, което после ще се постане асасин. Сега трябва само да избягам от операта. Ей,
там и се горе-долу. Спокойно. Изиграх я, за да... Вот он, хватай его. А что случилось? Я тут ни при чем, клянусь! Обыщите его. А, изиграх я за 5 минут, не я не скоро райфок. Да и особенно интересно, не я не скоро. Али может бы на паре, да, видели, дали мога с ним. Не толкайтесь. Я думал, это человек. Да, если вещи вече с ним будет страшно. Всички вече паника. Сега тук малко трябва да избутам хората, че... Винаги в Азазин Спирит съм мразил от тълпата. Трябва да го избутам. Тихо! Только без паники! Тихо! Только без паники! Уходим сейчас же! Что там делают эти люди? Я остаюсь здесь. И всички се чудят, какво става. Може би, аз съм единственият спокоен в цялата опера. Брось! Брось! Глупец! Куда вы идете? И это тут вече слышу беседу. И... А за този артефакт, който сега взех там от този, който убих, то е... Ключа към... Към вратата там за унази. Да, трябва да отворя врата, в която там унази богиня ли какво беше. Там беше Джуно богинята, която ще спаси. Да, е така, моя приятел, която уж ще спаси света, защото хората преди години, нали, и как вам се затворили и тя скучно. Сега иска да им отмъсти. Тогда поедем? Да. На Флиттенбрайт. Как прикажете? А също така в Assassin's Creed 3 има много интересни мисии с Дезмонд. Срещаме Subject 4. Нали това беше? Потрясающе. Господа, у меня в руке ключ. Ну, если верить этой убил, книге, он откроет нам доступ к храни... Целый смысл от пасочки в Assassin's Creed. Но сам разбил, как се появила царя вожда, как става това с построението назад във времето, пас Дезмонд, пас с Езио, пас Алтаир, па пак с Дезмонд, пас с Хейтъм, пак с после с някакъв друг. Да, после с... Едуард Кенуе и така нататък. И нали... Ущичко е да се спаси света, пък ябълката на раздора. Тя в първите три части, нали, Assassin's Creed 1, Assassin's Creed Revolution и Brotherhood. Нали, участва, пък после... Да, я знам, в Assassin's Creed 3 изобщо не става дума за нея. Но в... но чак в последната мисия на Дезмонд, там вече можем да видим как той използва ябълката. Той използва ябълката за да спаси баща си. Айде се изигра още една мисия, тъй като... Иначе ето го Едуард Кенуе, асасина. Извинете ме на грешката, Едуард е в... Какво беше там тиранията на... Едуард е в четворката, така приятеля му ме излъга. Я го бия.
А пък тук кой беше? Конард. Да. А това, това мисля беше бая по-долечка, нали? Така на кола бъде субект. Да, тук беше има малко битка. Мне не помешает пройтись. Не можешь без такива. Эй, тук я обменял. Умик пахнет, лет, ладно. И все будет как надо. Ты уверен? И тук вече... Еще бы. Бой. Сега пусна клиповете, тъй като... клипът стане много голям и... Може да трябва да кача от две части. Знам, че за това на нас. Задай ему хорошую трепку! Я хочу мои деньги! А трябва да държа ето му, той гледа какво е. Това е женска тренировка. Гляньте как он трептится, просто... Можете да... Слева, потом направо. Гляньте-ка! Влез сюда и думает, что перед ним все должны на брюхе ползать. Парни, угомонитесь. Если капитан увидит... Дьяволу капитана! И тебя, Мил, заодно! Ты сам-то за кого? Assassin's Creed 3, мало какой прикалялся с просто. А то это... А где, кто же куда я могу почувствовать, я должен был... Это неразумно. Чё? Да я тебя не боюсь. Нет? А сейчас вечер. Очень зря. Сдаетесь? Ты просто лесно собираешь. Как тебе такой расклад? Айде. Что здесь происходит? Капитан. Я жду объяснения, мистер Кенвей. Эти глупые... Мы просто решили немного развлечься, капитан. Решите-ка лучше немного поработать. Я плачу вам не за то, чтобы вы развлекались, черт возьми. На два слова, мистер Кенвей. Шняков, по принципу там, бля, и ты с някакви мега... Скубаете някакви нюбари, там някакви шоувати, мислюжи. Возьмите ваш нож. Почти си някакъв като асасин и ти... Да я знам. Говорят, они вернутся, да только вряд ли. А после чудо... Вы мне не нравитесь, мистер Кенвей. От после вас чудо... на борту одни проблемы. Тут, где поги знаете, ваших проблемах повинен от них не я. А кто же тогда? Вы скверный лидер, вспыльчивый и жестокий. И команда вас не уважает. Эй, я не ищу ссоры. Напротив, у меня к вам просьба. Да, вот как. Да, Assassin's Creed винаги... Было сложно. Така, да видим сега. Кво ставаше сега, якай? Да, сега отивам към моята каюта. Те клипове вече ще ги пропусна. То всъщност дори в... там във втора част. Пак, нали... Пак се засхейтам. Бая по-късно вече си с момчето. Тома сега около 3 части дете са схейтам. Пак са... Ги пропуснете. Тук нямаше ли битки нещо?
харчи урезал. Какой я объясню? Но припасов мало, нечего баловать. У самого-то тихо. Скользкий какой-то малый. Тихо. Ну вон он идет. Сделай вид, что работаешь. У меня есть к вам пара вопросов. Славно, но у меня нет времени на сплетни. Да и не это знаю я ничего толком. Мы. Хотите знать, что тут делается? Так, спросите Кока или Док. Часа два, не меньше. Там бочонки горят. Как надо. Вообще-то у меня к вам вопрос. Пожалуйста. В чем дело? Ой, Джеймс. Ага. Хейтон Кеннуэй. На воспитанном сказании нечто явно. Что вы хотите знать? Вы не видели ничего необычного? Капитан, мислите, моряцы хотели да нападут бунт? Шахо. А попускаем клиповый фото, э? Може би един-два клипа, както на NBA. С разни били. С разни били. Малпрепасов мало. Нечего плавать. Кома явно нещо останало, трябва да следвам. Пока у нас кабеты, да солонизна. Моряците явно някакви предатели. Фърлят дворе или през борда. За да... Да, да... Забавно. Може чуш кораб да ни следи, да ни настигне. Да. Забавно. Сега тук бих ли са? Е, няма повече боеве. Чак накрая всъщност. Те има още една-две битки. Да. Хейтен. И это тут все. Вы были наверху? Нас все собираются брать составили. На абордаж. Странно, почему бунты... А, ой, интересно. Явно тоже предатель эти. Что-то я могу Ключ по-моему, сколько ты мислишь? Но все пак то е моряк, те не могут да собират много добре. Сега този клип беше и повече много славно да видя, дали какво си си так бъде и така. Ще няма да се спирам, че не. А какво е този клип? Надо закрепить шпоты! Я говорил, это безумие! Успокойтесь! Я разберусь с вами! Мы преследуем, потому что он убил Анжела Опера. Аванты! Я готов, извиняюсь. Капитали! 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 Капитали!
две мисии, все окей, не мога да играя. На драйв, шлюки! Както не, да имам някакво. Ще добавя този патин, тук надявам се, че получил, е. Отдать паруса! Хейтем, мы на ход мачту! Завали! Джеймс, на дрот мачту, живо! Ейся! И... Это да, право да. Моето убийство в операта. Заради. Тук вече пристигам в Америка. Може да снимаме клипове на Just Cause 2. От това може би след като приключа клиповете с Assassin's Creed. Ако... Нали, пратете ми съобщение, ако... искате да снимам на някоя игра, която вие харесвате. Готовьте спричаливать, парни! Пак да са к тебе. Нали, назад в Assassin's Creed винаги ми е било интересно как, нали, в принцип доста добре са направили к теренето. Така, нали, в принцип има на Revelation, пак му поправяха тук. Там имаш кука, която прави катеренето по-интересно, бих казал, защото някой път трябваш да пускаш, нали, така ръчено, и беше по-трудно и по-интересно, колкото тук. Тук по-интересно е, че можеш да катериш по някои скали. И ето тук Voice Advanced, това е, която тя вече отивам в Америка. Разбива действието. И... как? Напълно... максимално там, точка на спорта. С пълна синхронизация.